Здравейте, Шумен! Е, Шумен, тук не сте. Здравейте, хора! Ние сме в Шумен. От тук е тръгнал в Кумата. Това е града на Изи, Аяка и на Хриси Тайде БГ. И на още към 50 000 човека, но те са най-разпознаваеми. Да. Да. Специално ги питах къде да станете, казаха тук да станете. Да, трудни ли ще го играем? Не, то искаме, не искаме ще го играем, защото ние вече сме минали през толкова много, минах през много, мога да кажа. Тя е момичето. Значи събрали в едно предаване 10 мъже и надупили жените им, скрили лицата, трябва да познаят кой е коя жена му. Минава един човек, викат, пробва 2-3 пъти, не познава. Викат втори, пробва 2-3 пъти, той не познава. Третия път, третия човек познава от първия път. И го питат, абе ти как познава от първия път, бе? Абе с нощи за вечера ядахме кисело зеле, остана една зелка на... Га. Доста сме корави, да знаеш, много е добър, ама... Как се казва на циганин буркан? Как? Нутела. Нутела. Как се казва работещ циганин? Как? Активен въглен. Кой ще дойде? Еки срамежливите. Може би, защото трудно им даваме. Путин и Зеленски седят в един самолет. И Путин вика, ако зарадвам един, той се зарадва. И Зеленски вика, ако зарадвам 10 човека, те ще се зарадват. И само пилота ги чува и вика, ако метна двамата от самолета, 1 милион хора ще се зарадват. Това са факти. Що е 1 милион? Иванчо отишъл на училище и господата го накарала да каже пеперуда. Той вместо пеперуда казал феферуда. Той се върнал и господата му казала, като се върнеш да научи как ти се казва правилно пеперуда. Той на другия ден пак отишъл на училище и казал феферуда. Господата го изключила от училище и той казал на господата, феферазке мръсна, ела тук е! Феферазке? Да. Първо ще кажа, че съм от Мегиято и е много далече и малко закъснявам те, че трябва да се размеете. Не искам да се връщам без пари. Ама па ние идваме от София и ние малко отдалече. Ама, и не мързате. Искаме да се връщаме пак без пари. Да. Знаете ли как се штрака слепя? Как штрака слепя? Не, как се штрака, имам предвид. А, как се... Кът не видява. Ти са брои, нали? Брои се, да, брои. Къде се брои, бе? Това ще штрака, аз не знам. Как се штрака? Иначе този вид сме го... Чакай! Иначе този вид сме го чули 68 пъти просто. Да, ама штрака беше нова дума за нас просто. Знаеш как се штрака слепия? Добре. Пак ще са про. Знаете ли какво е мъжество? Мъжество? Да отидеш в самолет, да прегърнеш багажа си и да крещиш на арабски. Та е тероризъм. Иван Чови живее ли в Буксонира? И всеки път, като майка му, баща му се ебът, му дали парафилия с сутеница. И Иван Чови на тераста и гледа, на среща тераса Марика, с цялата лава Филики са пред нея. И вика, Марики, вас голяма еба не става, бе. Мисля, това е образователен канал. Ей, штракам си с пръсти, пееш сега, добива нов смисъл. Знаеш как се наричат 4 негъра по червено одяло? Кинде, не, киткат. Ей! Ей, вярно, много съм добър, бе. Иванчо отива с нейно лице на училище и господата загрижено го пита. Иванчо, какво стана? Иванчо каза, чела. Господата казва, отжили ли те? Не, дядо, обесопатата. Това е добро. Ти не спечели ли? Как ще спечели? Кой спечели си штракането? Той спечели. Штракането. Нали, аз първи спечелих. Да. Добре, сега спечеля втори. Няма. Никой не го е направил. Добре. Знаете ли в кой магазин пазарува едно ръката Мери? В Second Hand. Аз знаех, че Ицу ги знае. Видя ли? Жена приказва на мъжа си. Скъпи са, буй ми обувките. Скъпи са, влечи ми роклята. Скъпи са, буй ми чорпогашника. Скъпи, махни ми сутиена. Скъпи са, буй ми бигените и никой не ги обличай пак. Се влечи ми нещата, никой повече не ги обличай. Аз не чувам. Двама рибари ги нападат комарите през нощта. Бързо бягат и се скриват в палатката си. След малко единия се показва, за да види какво е положението. Вижда, че се приближава рояк светулки. Какво става? Как я пита другия? Мамка му! Идва ден търсят с фенери. Знаете ли защо ***рите не обичат да играят хокей? Това е ново, не знаем. Не обичат да... Да се настъпват патката. Не обичат бели спръчки. Какво е общото между ***рите и велосипеда? Работят само когато има верига. Ох, майко! Знаете ли бездумните деца какъв са до летния дът? Фамилия! Стойчо, направих ти палачинки, като извинение, че с нощ ти ударих колата. Какво си направила? Палачинки? Почнаха... Да, по-трудно. Тъпите. Знаете ли какво е общото между децата и прадняте? Между кое? Децата и прадняте. С твоето най-можеш, ама с другите най-ти пречат. Верно е. Много е правилно това. Да. Айде още назад. Айде. Давайте.
Давайте. Давайте. Да, да видим колко време ще стоите така. Давай, давай. Е, това е. Шефът, уважаеми колеги, за какво искате да се говорим? За работа или за путки? По-добре за путки, шефе. Окей, защо вие путки за спали не работите? Това е смешно. Защото е шефски, ти си да, шеф. Да. Ей, да. Какъв си шеф? Шеф е. Шефа на шефа. Защо Хитлер се е самоубил? Видял си сметката за газ. Видял сметката за газ, да? Това е смешно. Това е смешно, бе. За малко бях, за малко бях, браво. Чекай, може ли малко тишина, защото не се чуват изобщо ни цивицове. Зад дървото. Зад дървото. Ситрожен ден. Едно дете се прибира в тях намусено. Майка му го пита, защо си така намусен бе, мамо? И мамо, изгониха ме от час. Е, защо? Госпожата ме пита какво следва след 69. И как бе, мамо, 70? Е, то хубаво 70, мамо, ама казах дете. Дете? Дете? И една вечер един мъж, който работи на гробищата, се прибира много изморен и жена му го пита, отко толкова се измори, бе? Ми днеска много работих. И нали имаш само едно погребение? Ема беше на певец. И какво значение има? Е, ми на певец, като беше, те 7 пъти на бис го изкарваха. Смешно. Смешно. Браво. Браво. Тя присвенци. Ай, още! Знаете ли защо Майкъл Джексън не може да прави коремни преси? Винаги като се надигне и си удря главата в ковчега. Мамка му е! Мамка му! Той преди малко каза добър. Да, да, да. Не харесва с ковчези. А, това е музикалът, който е бил на бис. Майкъл Джексън е бил на бис. Да, да, да. При погребение. Ужас. Бай Гани отишъл на зъболекар и зъболекаря му и нали пита зъболекаря, имаме ли нещо? И той каза, да, имаш проблем с паве и венците. Айде, трябва да ни малко по-големи, че само до трети клас. Разказват. Знаете ли кой е най-нещастният човек на планетата Земя? Кой? Не. Нигъра, роден на черен петък. Знаете ли как се смеят орехите? Орехи. Знаете ли кой започва с К, има У и Р на края? Кондуктор. Не, кур. За малко съм, за малко съм. Да, да, браво. Знаете ли как се казва на куче, което яде друго куче? Как? Канибал-бал. Втория беше доста як. Тъй ги е съединил така. Да, да, браво. Защо джуджетата ги гагаличка нещо? Защо джуджетата ги гагаличка нещо? Защото се надял кой на топка, не знам. Защо? А, като ход. Защото има трева на ташаците. Има трева на ташаците. Има трева на ташаците. Смешно, ама в момента. Ти се размях. Ма аз на тебе се размях. А, е. Аз не го бих му дал 20 лева. Добре, айде, дай. Да, да. Айде, това беше. Но няма смисъл според мен. Добре. Как се нарича жена, която знае винаги къде е мъжей? Как? Вдовица. Това е смешно.